Този клип ще ви запознае с новите функции за 3D моделиране в Allplan 2016. Използван е методът Parasolid, разработен от Siemens. При него моделирането на 3D геометрията е на база реални криви, за разлика от предишният метод Allplan, който работеше на база на полигони. В момента се моделира със значително по-голяма бързина и точност. Новите функции са в раздел Допълнителни модули, модул 3D моделиране. Ще ви покажа как се използват функциите Пътна транслация и Тяло по траектории, както и функциите за редактиране, закръгляне на ръбове и скосяване на ръбове. Вече сме начертали характерни сечения с функцията 3D полилиния и водеща крива с функцията 3D крива на Bézier. Първоначално ще използвам само една траектория, минаваща през средите на съответните страни на сеченията. Функцията Пътна транслация може да се извика и от контекстното меню, което излиза след десен клик върху 3D елемент. Трябва да се изберат последователно сеченията и след това траекторията. Както виждате, в този случай ръбовете остават успоредни. Има възможност за контрол на поведението на сеченията, както и може да изберем дали да построим затворен обем или 3D повърхност. Мога да контролирам геометрията на тялото, като задам повече от една траектория. Вече съм построила повечето, ще добавя още две. Така ще постигна желаната форма. В този случай избирам последователно сеченията и след това образователните криви. Колкото по-прецизно е моделирана геометрията на елемента, толкова по-точни ще са разрезите и по-лесно и точно ще е създаването на армировъчните детайли. Това е геометрията на колоната, която исках да постигна. Сега ще добавя капител. Използвам функцията транслиране за по-лесно въвеждане на котата и размерите му. Ще започна с паралелепипед. Въвеждам размерите му в трите направления. Функцията за кръгляне на ръбове дава възможност директно да редактираме 3D обем, като избираме дали да закръглим всички ръбове или само някой и задаваме радиус на закръгляне. Функцията скосяване на ръбове работи аналогично. През цялото време, докато работя, имам динамичен предварителен преглед, който показва как се променя геометрията на елемента при промяна на дефинициите, които въвеждам. Освен в анимационен прозорец, както в случая, може да работим в план или изометричен изглед. Модулът за автоматично създаване на изгледи и разрези позволява бързо да представим на чертежа всички необходими проекции на елемента. Те ще са необходими за куфражните и армировъчни чертежи. Освен ортогонални, те може да са изометрични или в перспектива за по-добро представяне на елементи със сложна геометрия. За да не се изобразяват изгледите, ще изтрия първоначалните 3D построения. Друга възможност е да ги създам в режим конструктивна линия, за да не се визуализират в анимационен прозорец и на плановете. Ще ви покажа още един пример за приложението на функцията Пътна транслация. В
В този случай съм начертала напречните сечения като равнинна полигонална 3D повърхност. Тъй като нямаме преминаване от един тип сечение в друг, както беше в първия пример, тук е достатъчна само една траектория. Повечето примери, които използвам в този клип, са от въпроси на наши клиенти, предимно офиси, които се занимават с проектиране на мостове. Следващите примери ще видим как се използва функцията тяло по траектории. При първата фигура напречните сечения са концентрични 3D окръжности с различни радиуси. Функцията отново може да се активира от контекстното меню. Избирам последователно сеченията. Те може да са свързани линейно или покрива, в зависимост от активираната опция. Отново избираме дали да създадем плътен обем или 3D повърхност и потвърждаваме настройките. Във втория случай напречните сечения са съставени от 3D линии и 3D окръжности. Не е необходимо сечението да е 3D полилиния, функцията дава възможност за избор на контурите чрез селективен правоъгълник. Със същите сечения при промяна на позицията им, програмата може да създаде и по-неправилна форма. Функцията тяло по траектория може да се приложи и за моделиране на криволинейна 3D повърхност. Достатъчно е да сме начертали контурите в определени сечения като 3D криви. В случая съм използвала 3D крива на Bézier. Отново избирам последователно 3D линиите и програмата ги обединява в 3D повърхност.